първите 600 метра от улица Станевска изглеждат така. Уникално състояние, нали виждаш? По улицата, която води към един от крайните квартали на Смолян, заради дупките трудно се разминават две коли. Лед и дупки, не мога да се мине. С нова кола гледам оня ден, едва на минават. Трудно и се разминават две коли? И трудно се разминават, от една страна дупки, от другата дупки. Всеки гледа да ги избягва. Едва на първа, други има дупки, може и деда знам, да моста да откъсаш, не само да счупи нещо. И това от колко време? Ами от колко време? От години. Но тая зима е тем. Живеещите на улицата многократно са подавали сигнали в общината. Обещават, от 3-4 години обещават, че го правят да извозят материала от гората, оная година, кога го счупи, да извозят материала, ама... Още си возят материал и така. И ние си теглиме. Дали общината най-накрая ще предприеме мерки, екипът ни продължава да следи.